Да покажем най-вече на българските граждани и на българските фирми, и на българските магистрати, че имаме така необходимата широка политическа подкрепа за съществена реформа в съдебната система. Това трябва да правим не защото получаваме доклади всяка година и не защото имаме механизъм, а защото тази реформа е реформата, която се очаква, може би, с най-голямо желание от абсолютно цялото българско общество. Благодаря ви наистина за участието в работните групи в съвета, за конструктивния разговор и представяне при гласуването в правната комисия. Аз считам, че предложения законопроект наистина е балансиран.